От днес гражданите на община Карлово ще могат да теглят всички документи, които са им необходими от официалния сайт на общината. Това съобщи секретар инженер Стефан Стефанов. По този начин ще бъде подобрено административното обслужване и това ще спести опашките пред гишетата. Така че да няма висение на гишетата за един вид документи, за други бланки, формуляри и така нататък. Вече всичко това е достъпно по електронен път от гражданите. Второто нещо, което е, ще направим абсолютно достъпен начин за запознаване с административните услуги. Тоест, ще извършим комбиниране някои услуги. Не, примерно, дадена услуга се оказва на гише 1, втората на гише 4 и така нататък. Въвеждаме комплексният подход при обслужване на гражданите, да не се разминават по гишетата. И другото, което е, за всяка една услуга, вече може би сте видели в центъра има монитор, там вече ще бъдат изкарани всички необходими документи за всяка една услуга. Документи, срокове, цена. Освен това, две момичета ще посрещат още на входа и ще ви насочват към съответния вид услуга. Тъй като много хора идват в общината, чудят се къде да ходят, какво да правят, не могат да си попълнят документите, връщат се хората, разкатават се под няколко пъти. Сега задачата на тези момичета е да помагат на хората при попълване на документите, при по-бързо обслужване и да няма висение пред един и друг служител от общината. Всички тези подобрения са по европейски проекти и общината не участва с никакво финансиране. С цел подобряване на комуникацията между служители и граждани пък, общината предстои да реализира още един проект. Целта на този проект е да бъдат обучени 220 служители от нашата администрация. Те ще повишат своите знания, умения, ще придобият опит положителен от други институции, от други общини, ще повишат своята компетентност, ще подобрят своите комуникационни умения, тъй като едно от анализите, които правим всяка седмица ръководство на общината и кмета на общината е, че при нас на този етап куца комуникацията между гражданите и служителите на общината, които ги обслужват. Даже днес аз ще заведа след обед 10 човека от администрацията, от Центъра за обслужване на обучение в София точно по тези въпроси.